Здравей! Аз съм Лора Арнолдова, NLP треньор, NLP коуч треньор, председател на Българска коучинг академия и NLP България, която има честта и привилегията да бъде единствения сертифициращ институт NLP практик, мастер NLP бизнес и личен коуч в България и на Балканския полуостров, както и невероятната чест, която доктор Ричард Бандлър ми оказа преди повече от 5 години, да стана част от неговия асистиращ екип. NLP означава невролингвистично програмиране, една съвкупност от методики, техники, стратегии за управление на собственото мислене. Какво ще научиш на обучението NLP практик и NLP мастър? NLP практик ще ти даде възможността да промениш и да контролираш собственото си мислене. За другите ти сам ще прецениш. Как това ще се случи? Това е един много интересен въпрос. Идва един клиент и ме пита: Лора, мога ли да си променя мисленето? Мога ли да го контролирам? Мислите няма нужда да бъдат възпирани. По-скоро имаш да определиш пространството и да го запълниш с нова по-интересна стратегия, за да постигаш каквото си искаш, да бъдеш щастлив, радостен, да бъдеш успешен в работата или в личния живот с партньора. Как ще постигнеш това? Много е простичко. Той казва: от доста време си мисля и много зле се чувствам. И аз го питам: добре, колко време ти поддържаш това едно и също мислене? Тази мисъл, която се върти в главата. И той казва: ами сега като се замисля, почти от 2 години си мисля за това нещо. Около час всяка вечер мисля за него. 5 минутки докато шофирам, изведнъж вниманието ми се отклонява, после пак се връща. Това колко пъти ти се случва, питам. Той каза ми: около 4-5 пъти. И аз казвам: доста време от живота си прекарваш в мислене по един и същи начин за едно и също нещо. Това са ти около 8 часа и половина на седмица, около 32 часа на месец. Представи си колко много време на година мислим по един и същи начин за едно и също нещо. Как да се промени това, ме пита той. И аз казвам: окей, представи си, че цялото това пространство от време, за което ти си мислил, изведнъж изчезне. И то се замени с нещо интересно, с нещо различно, с нещо, което те вдъхновява, с някаква интересна стратегия. Той каза: това е много готино. Как да го направя? И аз му казвам: когато мозъка разбере, че има грешна стратегия, той учи всъщност много бързо. Затова са целите. Какво точно искаш да постигнеш и как да го направиш. Но можеш да го постигнеш с стратегии, езикови модели, чудесно задаване на въпроси, много други модели, които ще научим по време на нашето обучение NLP практик, което стартира съвсем скоро. Ако си любопитен да научиш много повече за управление на комуникацията, на собственото мислене, да се научиш да задаваш въпроси и да комуникираш харизматично, заповядай при нас в NLP България. Влез в сайта nlpbulgaria.bg, кликни на NLP практик и разгледай програмата. Тя наистина е вълнуваща.